Знаете ли, понякога най-невероятните истории се крият на най-неочакваните места. Като да речем в една съвсем обикновена тубичка гел за зъби. Добре, ето го и него. На пръв поглед, какво? Просто гел за зъби, нали? Forever Bright. Но, ако ви кажа, че в тази малка опаковка се крие история, която започва преди хиляди години и обикаля целия свят. Хайде да видим заедно каква е тази мистерия. И така, нека започнем от очевидното. От самия продукт. Какво го прави толкова специален, че да му обърнем такова внимание? Първото нещо, което виждаме на етикета, с алоe вера и пчелен прополис. Интересно. И веднага след това без флуорид. Това е ключово, нали? Явно е насочено към хората, които търсят точно такава алтернатива на масовите пасти за зъби. И разбира се, за завършък, естествен ментов аромат. Класика. Добре, прополис, мента, но алоe вера? Защо точно то е изведено на преден план? Какво толкова има в това растение, че да е звездата на целия продукт? И тук вече навлизаме в следващия много по-дълбок пласт на историята. Самото растение – алоe вера. И сега става наистина интересно. Оказва се, че алоето съвсем не е някаква модерна измислица. Представете си, най-ранните доказателства за употребата му са отпреди цели 4000 години. Намерени са на шумерски глинени плочки. След това египтяни, гърци, римляни. Цели древни цивилизации са познавали и използвали свойствата му. Невероятно, нали? Но почакайте, има и още. Не всяко алоe е създадено еднакво. Всъщност има над 400 различни вида, но само един от тях се смята за истинското алоe – алоe барбадензис милър. Точно този вид е ценен заради мощните си концентрирани свойства. И като говорим за свойства, нека видим какви ползи се твърди, че има. Списъкът е доста дълъг. Подпомага имунната система, храносмилането, успокоява кожата, подхранва косата и ногтите и разбира се, това, което ни интересува в нашия случай, помага в борбата с зъбната плака. Добре, имаме древното растение. Сега е време да го свържем с компанията, която го е превърнала в основа на своята империя. Мисля, че този цитат обобщава философията им перфектно. Най-чистите съставки от природата, за да ви предложим най-добрите продукти в света. Всичко се върти около тази идея. Взимаме нещо чисто, природно и го превръщаме в премиум продукт. Това е тяхното голямо маркетингово послание. И ето тук идва основната разлика, на която компанията набляга. От едната страна имаме традиционните пасти за зъби, които често съдържат флуорид и, да кажем, по-абразивни почистващи агенти. От другата страна е Forever Bright. Формулата му е без флуорид, а вместо това разчита на комбинацията от алоe вера и пчелен прополис за едно по-нежно, но все така ефективно почистване. И така, разгледахме продукта, разгледахме и основната му съставка. Но има още една важна част от пъзела. Как, в крайна сметка, тази тубичка стига от фабриката до банята на хората? Отговорът се крие в един много специфичен бизнес модел, който разчита изцяло на мрежа от хора. Ето тук е ключа. Тези продукти няма да се намерят в супермаркета или в аптеката. Те се продават чрез глобална мрежа от независими дистрибутори. Хора като Велислава Пенева, например. Това е моделът на директните продажби. Вместо да минава през традиционните търговски вериги, компанията разчита на хиляди предприемачи по света, които лично представят продуктите на клиентите.